Здравейте хора, аз съм Алекс Ламплей, тук с мен е брат ми Гого. Здравейте хора, аз съм тук! По-тихичко можеше. Добре, днес ще ви покажа как от Google Play магазин да си стеете лаунчер, който наподобява Windows 8. И ми падна батерията. Стига де. Пишете Launcher 8. Стига. И ви излизат на... И може да си стеете едно от тези трите. Launcher 8 Whippy Style е безплатната версия, а Launcher 8 Pro е платената. Съжалявам за звуците преди малко. Да, ето този Launcher 8 Metal Style също е хубав. И него може да си постеглите. Да, надявам се да съм ви помогнал да разкрасите вашия екран и да ви е харесал клипа. Ако е така, дайте един палец нагоре и чао!